Общинският съвет във Видин заседава извънредно. Поводът бе приемането на декларация, подготвена от Димитър Велков, касаеща бъдещето на производствената база на Елби Булгарикум в край Дунавския град. Декларацията, която подготвих, разбира се, тя е проект и подлежи на редакция, е във връзка с намеренията на ръководството с на Елби Булгарикум да изгради нова производствена база до град София. И то при положение, че видинската база, промишлена на Елби Булгарикум, е натоварена с около 50%, видно от изказване на предишния министър, видно от изказване на сегашния изпълнителен директор на дружеството. Защо е необходима нова база? При положение, че нашата тук във Видин, която има традиции, еталонно производство, е натоварена с 50%. Отговорът е ясен и ние всички го знаем. Това е поредният опит да се ликвидира и едно от малкото останали производства във Видин, каза още Димитър Велков. Декларацията е адресирана до председателя на Народното събрание, президента, премиера, заместник-председателя на парламента, министъра на икономиката и индустрията и до народните представители, избрани от Видинска област. Тя съдържа следния текст. Поради важния национален интерес, Елби Булгарикум е включено и в забранителния списък за приватизация. С тревога констатираме, че ръководството на дружеството има намерение да построи нова производствена база, Мандра, до град София, при положение, че беше приета програма за модернизация и разширяване на производствената база във Видин с осигурено финансиране и за наше огромно съжаление проекта за момента няма да има реализация. Призоваваме адресата на настоящата декларация за незабавни действия по преустановяване на обявените намерения на дружеството за изграждане на нова производствена база. Производствената база в град Видин, видно от заявеното от изпълнителния директор, работи с около 50% натоварване на месечна база. Осъществяването на намеренията на ръководството на дружеството ще редуцират още повече производството в град Видин, а оттам ще се стигне и до ликвидиране на производството и научно приложен характер на предприятието, в частност и на Елби Булгарикум като цяло. Провежданата политика от дружеството е насочена срещу съществуващото производство във Видин, коментира още Димитър Велков. Местният парламент ще настоява за незабавни действия от страна на адресатите на декларацията по казуса с производствената база на Елби Булгарикум във Видин. Смятам, че трябва да предприемем мерки спешни, защото на още едно място достатъчно показателен е и факта, че промяната на бизнес плана на дружеството тази година, в предишния беше предвидено ремонт и създаване на нови мощности, за да могат да отговорят на нуждите на мляко на дружеството. И смяната на тези приоритети с създаване на нова база е достатъчно показателен факт. Предложението на Велков срещна подкрепа и от останалите групи в Общинския съвет. Едно от малкото предприятие, което е останало да работи, трябва да бъде съсипа. И това е защото ние пращаме всякакви елементи на държавно ниво, в парламенти, за да си направят кариерата, да се чешат по въртлето, да си правят своите там изпълнения и да не се ангажират с Видинска община. Това е поредният път, когато иска да се съсипе нещо в нашата община. Нашите народни либонци, пак казвам, тези, които са по върховете на властта, да дойдат тук и да видят, да погледнат хората в очите и да кажат, ще се ангажирате да не се съсипе това предприятие. Аз с две ръце ще подкрепя това. И пак казвам, не може вече да се търпи. Общината се опитва да прави нещо, колкото е възможно. Държавата, както виждате, в какъв хаос. Хубаво е, че нека да стоят някаква мандра до София, но за нас е важно да остане видинското производство. Не само защото ще запазим работни места, а защото това е най-качественото мляко, което се произвежда в България, най-качествените млечни продукти и е срамота най-големите производители на мляко и млечни продукти в България да са гръцки фирми.
Но това е друга тема. Явно нашите народни избранници не ги интересува това. Аз подкрепям това, което каза господин Трифонов, да настояваме от нашите народни избранници, да настояваме на следващите избори тези хора да декларират, че те ще направят всичко възможно за запазване на предприятието. КНСБ тогава излезе с една декларация и казва ги само един от тези народни избранници, доколкото знам го подписания на Гърнито, да кажа, че му прави реклама. Много се радвам, че специално до госпожа Кирова изпращаме декларацията. Доколкото познавам тази жена, тя много обича града и ще направи всичко възможно за запазване на предприятието. Аз съм за приемане на декларацията и благодаря на господин Велков, че направи. Оказва се, че народните представители от Видинска област са поели предварителен ангажимент за устойчиво развитие на базата на държавното млекопреработвателно предприятие в нашия град. През последната предизборна кампания водачите на партийните листи са подписали споразумение, с което общинският съветник Милен Милчев запозна присъстващите. Настоящото споразумение има за цел поемане на ангажимент за устойчиво развитие на дългогодишни проблеми, поставени от работниците на Елби Булгари Ком ЕАД, производство на база Видин. Водачите на листи за народните представители в Пети МИР Видин се ангажират първо да подкрепят и приемат и предприемат действия за увеличаване на основните заплати на работниците на Елби Булгари Ком с 30%. Второ, да следят за съдействие, да следят и съдействат за стриктното спазване на трудовото законодателство в предприятието. Трето, да работят активно за осигуряване на безопасни условия на труд, включително необходимите инвестиции за подобряване на инфраструктурата и оборудването. Четвърто, да насърчават и подкрепят активен социален диалог и сътрудничество между работодателите и ръководството на Елби Булгари Ком с цел постигане на устойчиви решения за подобряване на условията на труд. Пето, да подкрепят и съдействат за привличане на инвестиции и модернизиране на базата на инфраструктурата на Елби Булгари Ком, производствена база Видин. А народните представители, подписали документа, следва да дадат отчет и какво са свършили по отношение на поетите ангажименти, допълва Милен Милчев. От доста време много хора се опитват да вземат хляба на видинчани, а сега се опитват да му вземат и сиренето. Всички знаем, че умишлено се бута това предприятие към фалит от много време насам, може би с цел лесна приватизация, може би с цел други бизнес интереси, които, да кажем, биха застрашили чисто конкурентната му среда. Но видинчани е време да знаят, да разберат колко работа са свършили народните представители. Аз, разбира се, ще подкрепя с две ръце декларацията, внесена от господин Велков. И ви призвавам вие да направите същото. С 28 гласа за, декларацията бе приета единодушно от общинските съветници.